Precision Planting Clinic представят съвети за поддръжка на сеялките. На зъбените дискове за почистване на растителните остатъци са задължителни за вашата сеялка, за да сте сигурни, че сте почистили всички остатъци в реда и семената да бъдат в контакт само с почвата, а не с растителни остатъци. Трябва да проверите вашите назъбени дискове за почистване на растителните остатъци. Завъртете ги. Обърнете внимание дали лагерите са в добро състояние. Проверете за луфтове и разхлабени лагери. Освен това, трябва да проверите рамката на чистачите, дали шарнирните втулки са стегнати. И ако някой от тези елементи има нужда от поддръжка, трябва да обърнете внимание и да я извършите преди сезона. Почистващите дискове с зъбци или шипове са предназначени да се използват в подготвен за сеитба терен, докато тези с формата на бръснач или зъпотакула, както някои ги наричат, са предназначени за условия без предварителна обработка – нотил. Чрез тях нарязвате остатъците на повърхността и ги премахвате настрани.